Здравейте, дами и господа, аз съм Бобата и днес ще играем Minecraft Ticking. Да, този мод ще играем. Така. Естествено, че ето ще ми излети дървото. Защо не ми излети? Просто е така. Да, между другото, едно дърво съм нацепил, защото нещо трябва малко да се настроя Minecraft Ticking, като играя. Гадничко. Ето. Пазите по овца до мен. Дайте ми сега линк. Да, това дърво ще ми дава пост. Това дърво, като изтъка е това. То се превръща в гума. О, не знаеш, че изглежда така, как всяко му го върне. Не ми го върне, направо ще. О, върне ми. Това дърво е супер. Това е много готино. Това сега разбрах, че го прави така. Сега може да се го изпълня да украс. Хайде, няма ни един саплин тук, бе. Защото това дърво е ценичко. От гумата се правят кабели тук. По-добре, тук има на по-ефтин. По-ефтин, по-бързо. Добре, айде давай. Добре. О, сега и това ми даде саплих, направо да казвам. Какво? Как? И ние още тук е така. Възможно те ми пуснат саплинги. Хайде, пускайте чакайте. Що случи това тук? Да, блокчетата ми се бъгват понякога. Какво? Това да, едно дърво по-мангадно. Да, така ще направя само. Така. Охо, 30, значи се сложи 10 дърво. Защото не видях колко сложи. Да, го слагам. И сега направих крафтинг тейбъл. Да. Да. Напълно да. Едно. Ще почна да правя кирка. Слушай, кирка ще му трябва, не? Да, направих си дървена кирка. Добре, и един меч. За овцете тук. Естествено, за какво ще има меч? За трепа овце и за легло после. Уха, има точно количество овце. Сега ако не реши да ми даде. Хи. Да, не ще се бъгна. Хайде, цепи овцата. Цепи я. Аз ти следващата. Чакай. Пропускай. Да, много ми цепи, както виждате. В момента игра, аз не знам колко пъса не ми се гледа. И гота. Цепнах още една овца. И ела ми овца, такава. Идвай, те казвам. Идвай. Мали, аз като та овца. Мама, тази не си е пуснала спринт поушънка. Пък аз спринт поушънка. Да. Сигурно си е пуснала поушънка. Те гледам спринтика.
За последно, защото и беше за последно. Не? Нямам против да спринтикат за последно, защото и е за последно. Добре. Гъби не ми трябват. Също ако се замисля, ще си взема няколко гъбки. Е така просто за фон. Още видите колко лесно ще ги размножавам. По 1500 на минута сигурно ще правя. 3 гъби, чакайте да видя. Ще правя много бързо, ако сложа няма много хотна системка. Ще правя по 100 гъби на секунда сигурно. Не знам, не съм правил системка. А между другото аз тък му отварям този мод, който е много фън. Значи ще фейл, ще няма за... О, саплинг. О, саплинг. Къде ще? Мене. И имам саплинг. Това е хубаво, защото тези сап, както казах, тези дървета много се използват. О, има още. Я взема си направя едно лего, че ще излязат някакви... Да не казвам какви ще ме превият. Да, 1, 2, 3 мото. И да направя това само така, и така. И така. Та-да, лего. И гадно е. Хайде. Може да се размножаваме легла някакво. Но едва ли ще ми послужи да се размножавам легла. Това едва ли ще чак толкова от нужда. Но все пак може да се размножи едно-две лега от сайта, така просто да фънка. О, 2 саплинга. Да. 3 саплинга. Да. Фън. Да, смятам се правя като в някоя планинка, така. За по-голям фън. Защото аз обичам фън нещата, така. Не е фън. И това ще ми изкепи на макс, ако живея в планина, защото ще ми е за първ път, аз не знам как съм живял сега в планина дори. Не съм си помислял да живея в планина до днес. Защото, не знам, мисля, че е фън да живея в планина и реши да пробвам. Добре, стигаме толкова. Добре, ще живея в една планина, от сега ви казвам. Имам си шугъркейн, аз съм на макс. От сега ви го казвам. Добре. Само не ще видя дали мога... Ако го мога да го правя в този мод, направо ви казвам. О? Не мога го правя. О, бате, ще излизат изроди скоро. Лили мали. Колко овци. Овци. Добре, аз трябва бързо се муша в някаква пета планина. Добре. Точно като за мен. Так му ще почне нещо да правя. В този свят, да не ви е скучно. Ще почнах скучно да започвам клипа. Не, вече ще почва да излизат тези изроди. Изродя са ги неща, такива има. Иде. Айде би! Качи сега легото. Не мога още. Колко да изкопава 2 кабела оставен, ще ми стигне времето. Да. Сега вече не се шегувам. Айде. Лошо. Мога да си легна в леглото. Вече луната се е показала отдавна.
Коста тук, бе. Зараз ще пробвам това искам. Хайде! Хайде! Колко по-бързо се легна, толкова по-малко изредиш изля. Хайде! Хайде, моля те, моля легна. Ооо! Добре. Наспахме се. И днеска може да продължим с нашето начинание. Да оцелеем. Бати, Войко. Да, и това направо е... Не знам колко е. Ще бъдаме. Да. Технично става, естествено. Ще направя една малка стаичка. Колко да има нещо, с което да живея. И има ли някой от моята публика, който знае кой е Батко Драго? Защото аз знам кой е Батко Драго, естествено, той ще видим кой е. Ще ви кажа в следващия клип кой е Батко Драго. Направо ще скефте, ама аз ви казвам от сега. Батко ви драго, много си е драго, да си Батко Драго. Много ти е драго, да си запознаеш с Батко Драго. О, добре. Да. Нещо напълно нормално в тази игра да си един миньор. Между другото, въглищата ще ви трябват много повече, отколкото без този мод. Не знам защо, ама един човек ми каза така, че ми трябват много въглища. Добре, айде сега. Туриме леглото. Ето тук. Така. И крафтинг тейбъл ще го сложим ето тук. И когато какво? Ще направим една печка. Жарих на скуба. И така понесли. И както изглежда, ще направим една печка. И не знам как се пише печка, така че ще си изкефим на макс. И казвам още от сега. Ето е. Защото аз пиша нещо средно между албански и китайски.
Hadi hadi. Hadi be. Jeszcze mi się burger kawał. Da? Na pełnej normalnie. Dwa promienia, dwa promienia, dwa promienia, dwa promienia i dwa promienia. Ich machen. Ich kann noch домой сам пока вот там. Узко тихо. Треба тут складніше мова. Це як казано. Чого треба? Аси. Это Асига. Асига. Не можна, броня. Асига. І това добро за край на клипа. Да ви кажа. Защото... Добре, това е странно и задно за мене. Добре. Айде. Добре. И това бях аз. И ще видим следващия